Opa, bastante mata. Vezi ce spune de uite să zică. Check. Ce vede? Tutto vede, ha? Tu kage su. Fugi ochii, fugi punevița, ei! Angelica, punevița! Îți zic o bucă ta! Noguna, prolet! Neta! Toșko, dar să tu ne acolo. Çok soğuk. Denu, Toșko! Ia care e topul? Ako se predaš? Še ti kažeš sedi? Hep de morci da tărșiș mai. Tărășuai tam mai, șcare și Hai, Vrena, dame to! tu si jak čuviš? Edu, preto! Fugi uite! Ой, nu mă trătați! Gota e stratină! Bravo! I начинаешь да можеш да я скараш. Как би се на водка? Oști, desi? Ne, аз десет лева. Ама, Голяма е обувката, а? Голяма, нали? не дали стиска, Ела къде ти голяма, трябва да сложи парите! не дали стиска. Голяма казваш, слага пари вътре. Том казва, тя че и голяма, трябва да сложи там 50 лева. Сега да върши с годините. Как трябва да е? Ти не сложи ли 50-100 лева в тази обувка да стане, бе, Тошко? Сложи ли? Не. Слагай да стане, бе. Тя сега хлопа Да. Голямо е. Ама слагай. Слагам. Хайде, Оправи парите. парите, да. Падна, ма. Или там ли?
Ела? Ела да сядаш? Може малко. За сватбата може малко, нали, да ракия. Да пи той. Може, няма да пи. Глоба. Глобата... Не, има ли? Имаше чадър твое, нали, навънка? Кое? Ама то да се развали. Чадър е тук. Да го ползвам, ще кара малко като колата. Толкова голям. Хайде. Опа. Хайде си ти го класа. Отиди да търси. Къде е Тошко? Или там седни. Все са коли той. Вземи да го вържи вече. Все някъде изчезва. Ще му пиеш обувките. Бичове, обувки. Всичко. Вот мой да бяга. Хайде бе, Тошко! Все някой го вика, все някой нещо. Сядай, Вали, дядо ти ви малко. Къде е Тошко, ма, Вале? Децко! Хайде, маме, лека, па. Вали, няма го взеха. Ма иди, че си дадеш. По-късно ще дойде. Дай ми ти помогна. Той с Тошко ще му дърпа мушите още един път. Времето на бързо. Там навътре. Там Нали до 6 часа ще видим. Има. Патроне. Айде, направи. Чакай да спрема на Марианчето. На круската. Найди круска. Яра трябва да стъпим там. Йо, всяка да чуя.